Често наричат Рибново шареното село, но не само заради цветните шалвари и забратки на жените. Високо в Родопите има място и за пъстра култура. Тук на 30 км от Гоце Делчев традициите и обичаите все още са живи, а моралът и патриархалните ценности са закон. И въпреки, че големият град е далеч, днес в Рибново живеят почти 3000 души. Всички българо-мухамедани. Признават, че думата помаци ги обижда и не се определят нито като турци, нито като българи. И ако през есента и зимата тук е шумно и весело, през лятото времето в Рибново сякаш е спряло. И както казват местните, по време на Рамазан в Родопите е тихо, а ежедневието едно и също – труд и молитва. Свещеният Рамазан е нещо велико за нас. Защо? Защото когато човек говее и изпълнява една от длъжностите, тази длъжност като задължение остава между човека и Твореца. Никой не знае какво върши. В средата на месец Рамазан молитва и смирение са се отдали и в семейството на Недимия и Шемо Санкови. Разказват, че 30-те свещени дни са истинско изпитание за всеки вярващ мюсюлманин. По това проличава дали ние спазваме истински религията или само имитираме, като за съжаление има доста хора, които само имитират исляма. Това е мерилото, може би така да се каже, за всеки един мюсюлманин, който използва Рамазана. Освен за душата, месецът е мерило и за физиката. Причината се крие в така нареченото говеене. А говеенето какво представлява всъщност? Да се въздържиш от храна, от пиене, от съвкупление, т.е. вие се разбирате за това нещо. След това говоренето на лоши приказки. Началото на този вид ибадет започва в 3 часа и 30 минути. Наистина рано и продължава до 9 часа и 12 минути. Как се помня, нали, как ми се полага този месец и аз го спазвам. Никога не съм си оставила Рамазана, нали? Ако някой ден съм се почувствала по-зле или нещо, оставяш го и после го наговяваш. И така, след повече от 12 часа без храна и вода е време за вечеря в джамията, известна като ифтар. А след вечерята следва молитва или намаз, която Недим и 13-годишният му син не пропускат. Общо взето ние сме свикнали с това нещо. Ето в момента сина ми е на 13 години, в момента той кара Рамазан. Всеки ден той е с нас, става, каквото има едие там, нали, нямаме определена храна, да кажем сега Рамазан, трябва и това да сготвим или това ежедневие. Манджа, бутчета или кефтията. Нямаме предпочитание какво ще ни е сготви. Още от малко, като почнеш, по-лесно се свиква и по-голям няма да ти е толкова трудно, когато. Някои дни ми е трудно, други не. Различно. Ти като му обясниш, най-спокойно ставаш и му обясняваш, че днеска ти вече трябва да спазваш месец Рамазан или трябва вече да спазваш намаз и други работи, които са в исляма, няма проблем. Нито ще го биеш дето, нито ще го насилваш, както някъде казват, те ги насилват, дали за братка да сложи, дали... Не. Това вече е много, много важно в семейството. Значи много от родителите започват да им обясняват какво е религията. Тук от децата, които се хранят, може да ви кажа, че сигурно 70% от тях говеят. Сега моята малката ходи на детска, много пъти казва, аз искам да ида с шалвари на детска градина. Няма как да идеш на детска градина с шалвари. Преключива, надяваш и каквото и надянеш. Сега деве, кои шалвари да наденам, като чу, че някой ще идва. В момента тя е с шалвари. Това не е традиционната носие, това не е ислямска носие, това е традиционна носие, нашата носие. Ислямската носие, знаете, хиджаб, забулване, тем подобни. Бурки при нас не се ползват. Краят на намаза поставя началото на семейната вечеря. Затова Недим и синът му бързат да се приберат, за да седнат на трапезата. Това е кици, манджа с картофи и това е
Картофена торта му казваме, с яйца и картофи. Общо взето и салат. Това са габи. Остава по-малко от час до полунощ, а Рибново все още не спи. Джамията в центъра започва да се пълни с хора и е време за поредната молитва. По наше наблюдение не може да се оплачем, че хората са така безгрижни към това нещо или безотговорни. Има доста хора, които са се отдали на Твореца, на Създателя и изпълняват тази заповед. Да, естествено, че има и млади, които, или и от възрастите, които тяхната вяра е по-слаба и казва, аз не мога да издържам, аз не мога да търпя и продължава светския си живот. Както виждате, от малките свикват с начина на живот в исляма, с намаза, с Рамазана, с абсолютно всичко свикват. И когато стигна периода, годините, които вече са задължителни, съответно за момчето и момичето различни години, за тях не е вече никаква трудност да навлезнат в това, защото те от самото раждане те се навлизат буквално в тази среда. След час и половина намаз идва време за сън, но за кратко. Всеки лягал отмаря по-малко и пак ставаме в 3, както ви казах, в 3:30. Още в 3 започваш едеш, подготвя се, след това идваш отново пак на молитва в 3:45. А за да няма успали се, грижа полагат 12 младежи от селото. В 2:30 през нощта тъпани разцепват тишината в Родопите. Всяка година се организираме и събуждаме хората за закуска, за да може да го веят през месец Рамазан. Момчетата не подминават къща, а тъпанът бие, докато на прозорецът не се появи светлина. Това е последната възможност за хранене. Следващото ще бъде след повече от 12 часа. Въпреки това, семейства като това на Недимия и Ше не се оплакват. Признават, че религията все още е едно от малкото неща, които ги крепи, защото много хора в Рибново оцеляват с пари от чужбина. Всичко идва от чужбина. Масово в последните няколко години хората излизат от България, за съжаление, защото няма никаква работа. Той 2 години беше, 2 години и половина в Германия. Следствие на времето решихме и аз да ида. 9 месеца стоях там без да си дойда, защото пък да взема борса. 9 месеца се изискват. Седях 9 месеца, сега съм си дошла и съм си при тях. Обаче не ги тях карам на полето, примерно да ядат да копаят на нива. Предпочитам да ги оставя за няколко месеца сами, отколкото да ги карам с мене на полето, да ми реват и да ги биеш и тем подобни. И така, в шареното Рибново често ежедневието е сиво. След края на Рамазана на дневен ред е само трудът на нивата. Затова всички тук очакват с нетърпение есента, когато гурбечиите се прибират и семействата се събират. И въпреки, че често определят жителите на Рибново като странни, те се наричат просто хора с пъстра душа.